Благодаря ви. Следващата пиеса е, може би, единственият мой прочит или по-скоро инспирация, както е модерно да се казва сега, към българския фолклор. Общо взето, два дена бях в Широка Лъка преди някакво време. Един приятел, който е родом от този район, ми каза, бе, пробвай тук едно ястие, много яко, пататник се казва. А, викам, това тая баницата с картофи. Вика, не, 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 истински родопски пататник. Колето Горялов, нашият прекрасен български барабанист, джазов. Той беше този човек, който ми каза за това ястие. И от тогава се влюбих в тази манджа. Едва не ме изгониха от квартирата ми в Ница, Франция, когато учих, защото на съседката им беришело на някаква много странна подправка. Викам, това е джочен, бе как? Джочен, вие в дъвките си го слагате, ние в пататник. Така, това е пататник, който все пак, за да не ям само така името на ястието, е и в 9-8, обаче едно по-различно 9-8. Както нашият барабанист много хубаво харесва. Хубаво харесване, нали, така е правило. Thank you.
Кристиян Желев барабани.